Днес ще говорим за енергията, също така силните и слабите страни на хората, родени на 3, 12 или 30 число. Тоест, сумата на датата им на раждане трябва да даде цифрата 3. Тройката е покровителствана от планетата Юпитер. Това са хора на знанието, логиката и разбирането. Лесно схващат сложни неща и умеят да ги обясняват просто. Често са като учител за другите, хората идват при тях за съвет или яснота. Обичат да учат нови неща и да споделят знанията си, и това им носи смисъл. Ето и силните страни на тройката. Например, бързо постигат целите си, умеят да учат и да обясняват на другите, анализират добре и мислят напред. Имат силни организационни умения, също търсят стабилност в отношенията. Знаем, че енергията може да се проявява и негативно. Ето какви са негативните черти на тройката. Например, понякога могат да бъдат по-повърхностни и да губят дълбочина. Може да се държат като всезнайко. Понякога избират по-лесния или хитрия път. Трудно разбират емоциите на другите. Също така могат да бъдат крайни в мнението си. Ето и начините, по които тройката може да балансира енергията и качествата си. Например, изберете едно-две неща и ги изучете в дълбочина. Довършвайте започнатото, развивайте емоционалната си интелигентност. Не търсете лесния път, избирайте правилния. Създавайте си навици и рутина, за да избегнете мързела. Когато тройката съчетае бързия си ум с дълбочина и разбиране към хората, знанието ще се превърне в истинска сила за нея. Следващото клипче ще бъде за хората, родени на 4, 13 и 22. Не го пропускайте. Чао!